ЦСК. Сега чудесна атака, удар на Спас Делев. Страна в неговата игра, тази с глава. Опита се да натисне топката, не можа да го направи. Ситуацията, признавам си, че ми е трудно да преценя. Да подава Янчев. Много центриране, удар 1-0 за ЦСК. 10-ти гол за Яни Зико. Тук и това центриране наистина задължи Зико да отбележи. Още веднъж подаването към Спас Делев и тук засада определено нямаше. Ще направи Фарес Брахими. Има възможност да шутира. Прави го. Удара му е прекалено слаб, за да затрудни Иван Караджов. Вредят по този десен фланг. Чудесно изведнъщо подаване. Прекрасна намеса на Иван Чворови. От играта на своите съотборници. Прекрасно подаване за Яни Зико. Удар с левия крак. Захожда зад гърба му Васил Божиков. Точно към него пуска топката Тодоров. Васил Божиков. Хубаво подаване в наказателното поле. И това е гол. Резултата вече е 1-1 в 64-та минута. Миньор Перник изравнява. Му подаде в точния момент. Не влезе в засада Васил Божиков. Изскочи от дълбочина. Върна топката към Крумби Пишко. Ето още веднъж положението. Все пак успя по някакъв начин да стигне до топката Борислав Стойчев, което тук си помогна с ръка срещу Жуниор Мораес. Ето го и центрирането. Той към Спас Делев. Страхотен удар и прекрасно спасяване. Удар и отново Спас Делев. Хубав удар и това е 2-1. 74-та минута. Жокерът, козът на Димитър Пенев. Яни Зико отново се разписва във вратата на Миньор. Сравнително бързо успяха домакините да възстановят преднината си. 2-1 дава спокойствие на Димитър Пенев и на феновете на стадион Българска армия. Още веднъж чудесна работа и на Петър Стоянов, който отклони топката към Яни Зико. Чисто отнета топката на Васил Божиков. Якимов има няколко опции пред себе си. Подава към Иван Бандаловски, който намира свой съотборник. И това отново е гол в 77-та минута. Яни Зико вкарва своя хет-трик. 3-1 за ЦСК срещу Миньор Перник. Трето попадение на румънеца. И към тима прекрасна работа на Бандаловски, на Якимов. Чудесна контратака на червените и в рамките само на 3 минути. Те решиха всичко в този двубой. В много важен момент Зико вкара втория гол. Радан Мирянов. ЦСК спечели с 3-1 срещу Миньор Перник в матч от 13-ти кръг на Виктория футбол.